Романът Самоличност от Милан Кундера ни разказва за героя Жан Марк и неговата бленувана Шантал. Губи я една, после я намира съвсем различна, дори лицето й не е същото. Чрез тази история авторът изследва темите за непостоянството и крехката представа за човешката идентичност. Милан Кондера е роден на 1 април 1929 в Бърно, Чехословакия, но през 1975 емигрира във Франция, където живее повече от 40 години. Автор е на книги на чешки язик и на френски. Пише есета, пиеси, сборници, разкази и поезия. Ето и няколко незабравими цитати от него. Това, което винаги му се струваше най-интересно у жените, докато се любеше, бяха лицата им. Сякаш телата развиваха с движенията си дълга кинематографична лента, прожектирайки върху лицето, като върху екран на телевизор, увлекателен филм, изпълнен с тревога, очакване, изблици, болка и вълнение. Да се любиш с жена и да спиш с нея са две не само различни, но едва ли не противоположни страсти. Любовта се проявява не чрез плътски желания, а чрез желанието да споделиш съня си.